В бизнеса с захарни изделия сме от 1998 година. Изцяло българска компания сме, с изцяло частен капитал. В областта на захарните изделия ние сме се съсредоточили в производството само на вафли, което ни дава възможност да оценим плюсовете и минусите на това производство и да създаваме все по-качествени продукти. Нашия бизнес е важен за региона, защото имаме добри условия на труд и създаваме много работни места. Тук работят около 60 човека. С Българо-американска кредитна банка работим по проект за конкурентоспособност, с който ще увеличим работните места, ще създадем по-добри условия на труд и ще автоматизираме производството. Българо-американска кредитна банка ни се довери, защото сме се доказали във времето като лоялна фирма и добър бизнес партньор. Банката подкрепя хора с иновативно мислене и добри идеи. Нашите продукти са създадени с много любов и внимание към вкуса. Най-сладкото е да оправдаеш очакванията на клиентите си. Българо-американска кредитна банка. 20 години идеи с потенциал.